И не случайно подчертах, че заместник-председателя на Движението за права и свободи, Халил Летифов, с новия ви пост да ви поздравя и така да ви посрещна в студиото, господин Летифов. Здравейте. Здравейте. Добре дошли за много години. Честита нова година и на вас. За много години на вас, на вашите зрители, на вашия екип. Желая ви преди всичко здраве и още повече успехи. Благодаря ви, дано да е така за всички. Приемате ли наистина тази, то не е шега, разбира се, политическо израстване, новия пост, който имате? Вие сте заместника на Карадайъ. Приемате ли като политическо израстване? Добре ли е това за кариерата на един политик? Вижте, в Движението за права и свободи действат колективните органи и нашето колективно начало. Приемам това като отговорност, през която трябва да мина и ще направя така. Ще дам всичко от себе си. Когато напусна това място, да съм с усещането за свършена работа, изпълнени ангажименти и следване неотменно каузата на Движението за права и свободи. Това са именно интересите на българските граждани, нашите избиратели, защитата на правата и свободите и всички техни очаквания към нас, политиците. Да. Ето, наистина, гореща и бурно начало на годината. Естествено, причината е ясна. В предизборна кампания сме, в предизборна ситуация България. Само след няколко месеца ще има избори. Независимо, че все още не знаем коя е точната дата и това ще зависи от консултациите при държавния глава. Но най-ярък, като че ли от конференцията на Движението за права и свободи в края на миналата година, остава този зов, тази заявка за влизане във властта. В името на тази цел, господин Летифов, в какви коалиции Движението за права и свободи би работило? Как влизате във властта? Да. С кого влизате във властта? Как става тая работа? Господин Любенов, ако ми позволите, ще ви коригирам. За нас от Движението за права и свободи, първо, властта не е цел. Слушах и анализаторите преди мен, слушаме и останалите политически субекти, които продължават да обясняват как, особено на една част, които са най-гласовити през миналата година, заявиха, че тяхната основна цел е влизането във властта. Затова ми се ще да ги коригирам най-напред, защото властта не е цел, а тя е средство за решаването на проблемите. И след това притеснително е, че се върти целият анализ около една математика за коалиции, за математически сбор, за това как ще излезе наистина 121 народни представители и видите ли, това е достатъчно за властта. При кризисната година, която мина, а и като цяло оценката за това управление за последните 10 години, че управление на кризи от една в друга, и предвид, че коронавируса успя да подсили всички тези недостатъци на нашите отрасли и да станат още по-тежки кризите, разбира се, това е световна пандемия от световен характер, засегнала всички страни. Не бива да ги подценяваме, но това с още по-голяма сила поставя въпроса всъщност какво правим след изборите. Каква е целта на изборите и към момента на изборите? И какво се случва оттам насетне? Всъщност, ние очакваме да се проведе една кампания с идеи, с планове, с цели, истински цели, за управлението на страната в следващия период. Всъщност, какъв ангажимент поемаме ние към българските граждани от една страна? То е така, господин Летифов, но вие сам знаете от така политическия си опит, който имате. Вие знаете, че риториката преди избори много рядко е същата след избори. Говори се за планове, за програми, за визия на една партия, за ускорено развитие, говорите вие, което звучи супер и наистина е необходимо на България най-после да има някакво ускорено развитие в така своето място в Европа. Благодаря за оценките, господин Любенов. Факт е. Обаче, като минат изборите, веднага тия, които най-много, нали знаете, се карат, изведнъж стават ортаци и стават приятели. Сега аз употребявам думата ортаци, за да ви питам, кой изобрети това партньорство ДПС и ГЕРБ в едно? Президента Ердоган, когато ви поздрави на конференцията ли, той ли изобрети това след изборно сътрудничество? Аз не виждам да е имал, как да кажа, подобни мераци, действия, от която и да е страна, в случая, които цитирахте. Но пак ще повторя, че всъщност на избори се решават тези въпроси. Кой каква подкрепа ще получи. Затова и презовахме, както и на конференцията, както вие отбелязахте, господин Любенов, но и на нашия Централен съвет, първия, проведен онлайн, че най-важното е всички български граждани да участват отговорно в изборите за парламент,
и отговорно в изборите за президент. Защото това са изключително важни институции за нас, които ще определят и бъдещето на държавата. Ние можем да си говорим всичко, може да правим каквито и да е анализи в посока кой с кого и как, но в крайна сметка сте прав за едно нещо. Опита през тези 31 години, който сме натрупали ние в Движението за права и свободи, сме свикнали да се доверяваме на конкретни действия, поети ангажименти, изпълнени ангажименти, плановете и сроковете за изпълнение на поетите ангажименти. Иначе политически обещания, ще цитирам, как да кажа, една народна мъдрост, че най-много се лъжи преди избори, по време на избори и след лов. Така че ние сме, може би, в този тайминг, както вие казахте, че предстоят избори след няколко месеца. Очакваме и политическа некоректност по отношение на обещания. Да внесем вашия коментар и вашия анализ, господин Летифов, по една много интересна политическа сюжет, не бих казал интрига, политически сюжет от изминалата седмица. Защо според вас президента, държавния глава, използва името на Делян Пеевски, за да напада Борисов? Защо? Ортаци ли са Пеевски и Борисов, както казва Радев? Нямам представа защо президент предприема подобни действия. Нямам обяснение, разбира се. Може би той се е припознал в една наша оценка по отношение на декларацията, която представи председателя господин Карадая след заседанието на Централния съвет. А тя беше за това какъв президент очакваме да се избере за следващите 5 години. Затова и призовахме българските граждани да участват наистина отговорно, за да се избере истински обединител на нацията, човек с държавническо мислене, който задава посоката, а не разединител, опозиционер и човек, който е на барикадата. А с какво някой самочувствие? Се е припознал там, ние не сме казвали. Тоест, вие не говорите, вие не сме, няма да е. Ние не сме в обръщение името Румен Радев на президентските избори. Ние с което подсказвате, че това, което преди 5 години гласувахте, 5 години са си 5 години, вече е друго. Разбира се, господин Любенов. Ние казахме единствено и само какво очакваме от президента за следващите 5 години. А кой се е припознал там, жалко всъщност. А това ли е, господин Летифов, актуалната теза на ДПС? Защото лятото искахте оставката на Радев, а сега не говорите за оставка. Сега казвате напротив, трябва президент обединител през есента. Тоест, това ли е актуалната теза на ДПС? Че ще подкрепите друг президент. И то се подразбира, че с гласовете, от гласовете на ДПС ще зависи името на следващия президент. Нали? Това пък в скоби казвам. Господин Любенов, благодаря ви отново за оценката, но кои ще бъдат кандидатите, ще стане ясно непосредствено преди изборите. А само да припомня, че относно войната между институциите алармираме през последните 4 години много сериозно. Като сме казвали, войната между институциите руши устоите на институциите, руши устоите на държавността. Това противопоставяне е за сметка на българските граждани, за сметка на държавата. Това казваме и сега. Защото имаме действащи институции. Дали от техния мандат остава месец или година, в крайна сметка ние всеки ден носим своята ангажираност и отговорност към проблемите на хората. Имаме нашия ангажимент да защитаваме държавността. Имаме нашия ангажимент да храним авторитета на институциите, които трябва да признава се на критично ниско ниво, но за това, забележете, се полагат огромни усилия от техните ръководители. Ако това са аргументите на движението, господин Летифов, да снемете доверието си към президента, аз сега ще ви опонирам по друг начин. През годините знаете колко болезнена е била тази метафора за целувката на ДПС, вие по-добре знаете. Като те прегърне ДПС, или целувката е жизнено важна, или е смъртоносна. Или умираш, или живееш добре. Но това е само в шегата на метафорите. Ако сте прегърнали с отровната целувка Румен Радев, това няма ли да му налее някаква подкрепа? Сега хората да кажат, ясно, значи ето раздрива с ДПС какъв е бил. Господин Любенов, чисто шиговито ще си кажем доста важни неща. Благодаря ви за което. За 31 години Движението за права и свободи след своето основаване, ние неотменно сме защитавали демокрацията и смятаме, че първо тя не е даденост, но за нас това е необратим процес. Ние ще продължим да защитаваме това. Да кажа, че за 31 години всички важни
посоки и решения за геополитическата ориентация, за съдбата на България, са вземани с участието на Движението за права и свободи. Така че това не е нещо ново за политическия живот. Ако на някой това не му харесва, то не е наша драма. Но че ще участваме активно и в предстоящите избори, и на следващите избори, в това нямайте съмнение. Но нашите мотиви за участието на тези избори ще са единствено и само от гледна точка на приоритетите, на интересите на българските граждани и на интересите на нашата родина. Оттам насетне личностните противоборства и противопоставяне не са в нашия диапазон или в нашата област, така че ние както беше дадена от участниците този махленски спор, в тази махленска свада не участваме и не виждаме мястото на институциите и на политическите субекти в тази махленска свада, пак казвам, по оценка на участниците. Така че наистина трябва да се извърви и този път за дебата, който трябва да е по същество. За проблемите в страната, за проблемите и кризите във всички сектори, как точно ще се направят съответните трансформации. Добре, ако реформи. Трябва, понеже това е важно, наистина, от партиите, които слагат акцент, приоритетен. Ако искате само, това не е предизборно студио, нали, нямаме време да разгръщате платформа, но ако искате, господин Летиф, само кажете с две изречения. Кое е важното за ДПС след изборите? Какво за България? За България? Зелен пакт ли? Икономика ли? Пандемия ли? Какво искате за България напред в бъдещето? Господин Любенов, това са все важни приоритети за страната, за България. Дали на някой му харесва или не, COVID-кризата е факт. Тя е световна. Това е едно зло, което се случи на целия свят и една криза, с която безспорно трябва да се справим. Що се отнася до ускореното и догонващо развитие за нашата програма, която говорим и повтаряме неотменно през последните 10 години, а що се отнася до зеления пакт, ние говорим от 4 години. Днес това е факт. Те са приоритети и на Европейския парламент, и на Европейската комисия. Ще се наложи ли на България да се съобразява и да съгласува своето догонващо икономическо развитие с приоритетите, които вече са на Европейския парламент и на Европейската комисия? Да, ще се наложи. Ще ни се наложи ли ние да изработим такъв план за ускорено и догонващо развитие? Да, ще ни се наложи. И тук не е толкова важно какво ние искаме. Да, поставяме това условие и тези приоритети, защото те са жизненно важни за страната и за всички български граждани. Обратното или не подкрепането и ненамирането на такъв вариант за икономическо и догонващо развитие на страната, всъщност какво би означавало, че оставяме следващите поколения, едно или две поколения, на същата бедност на последните в Европейския съюз. И това означава, че ние се обричаме никога да не догонваме нашите партньори от Европейския съюз. Същото важи и за COVID-кризата. Мерките трябва да кажем, че са закъснели. Ако в началото те бяха навременни, когато ние ги подкрепихме, по-късно това колебание и нерешително всъщност ни постави с един много черен показател, да сме първи по смъртност в Европейския съюз. И това, за съжаление, тези решения са за сметка на здравето и на хората и живота на българските граждани. Така че дори да звучи фрапантно, всъщност ние не мисля, че имаме друг стил и вариант на поведение, освен този на политическата отговорност. А така ли виждате следващия парламент, както излезе през седмицата тези парламент? В общи линии, разбира се, сега плюс 1-2-3% нагоре-надолу, така ли ще бъде следващия парламент? Трудно съставен кабинет. И за първи път, забележете, трета политическа сила няма да бъде Движението за права и свободи, ако се сбъднат пак социологическите проучвания. Не знам дали това е за добро. Ще ви припомня, господин Любенов, че на изборите през 2017 година трета политическа сила бяха така наречените Обединени патриоти. Към момента те не са трета парламентарна група, няма значение. Движението за права и свободи беше четвърта. 4 години по-късно може да дадем оценка за това управление, за национализмите и демагогията в управлението, властта и резултатите от това управление. И тук ще вече може сами да си отговорим дали това е плюс, че Движението за права и свободи е четвърта политическа сила. Именно с тази си оценка ние дадохме заявката и се обърнахме към всички български граждани, те да участват изключително отговорно на предстоящите избори. Защото от това как ще минат изборите, да гадаем и да анализираме, но всъщност резултатите ще кажат посоката,
как ще се развива страната и доколко и колко бързо ще се решат проблемите в страната. Да. Готови ли сте за 28 март? Това ли е датата? Готови ли сте ДПС за 28? Както се казва, ние сме готови от вчера, но по-важно е какво ще произведат изборите, дали са на 28 март или друга дата. Това е отговорност на президентската институция, така че ние ще се съобразим с решението. Добре, ако искате за финал, господин Летифов, да ви помоля накрая наистина на този разговор да разтълкувате думите на почетния председател на господин Доган. Вървете, какво беше, но не изпреварвайте. Бъдете напред, но не изпреварвайте останалите. В какъв смисъл? Това е голяма метафора. Тичайте напред, може да сме четвърта сила, но не бъдете по-напред, така ли? Няма да си позволя да тълкувам думите на почетния председател. Приемаме това като един урок от опита и рутината, които има почетния председател, за което му пожелаваме да е здрав. Така с благодарност още дълги години да подкрепя не само Движението за права и свободи, но и нашата родина, както винаги го е правил. Но съгласете се, че в контекста на ускореното и догонващо развитие и политическите партии трябва да имат своето изпреварващо развитие, ако наистина искаме да догоним развиващите се страни и нашите партньори от Европейския съюз. В политиката положението на УНЕС е смъртоносно. За съжаление е смъртоносно за политическия живот, за икономиката, за благосъстоянието на гражданите. А виждаме, че понякога този УНЕС дава и конкретни жертви. 10 години в УНЕС ли бяхме? В изминалите 10 години България в УНЕС ли беше? Изминалите 10 години оценката може да кажем, че след 10 годишно управление на ГЕРБ и техните партньори, в които забележете, само да отговоря на анализаторите преди мен тук, ДПС винаги е било опозиционна партия. ДПС никога не е участвал във властта пряко, непряко, под каквато и да е форма. И тази мантра като че ли се изчерпа, но за съжаление, както вие казвате, ще продължаваме да я слушаме до изборите, тя ще си бъде актуална. Но резултатите след 10 годишно управление са кризи повсеместно на всички сектори и последни по икономически показатели и доходи на населението в Европейския съюз. Това е оценката, която дава статистиката и българските граждани. Добре, благодаря ви. Политиката в вижданията на Движението за права и свободи с новия зам-председател на партията Халил Летифов, който беше в нашето студио. Ще се види.